Добро утро! Хайде, събуди се вече. Време е за приказка, човече. Утрото е вън. Ставай ти от сън. Приказката днес е Бедният рибар. Беларуска народна приказка. Живял преди време един беден рибар. Всяка сутрин отивал на реката, хвърлял своята въдица и чакал да хване някоя риба, за да нахрани децата си. Една сутрин, докато хвърлял въдицата си, извадил риба, каквато никога не бил виждал. О, колко странно нещо. Рекал си рибарят. Толкова години ловя риба, а такава никога не съм срещал. И понечил да я пъхне в торбата. Не ме погубвай, добри човече. О! Пусни ме обратно в водата. Помислил рибарят за своите деца и казал. Не мога да те пусна. И аз съм гладен и децата ми отдавна искат да ядат. С какво ще се върна вкъщи, а? Имам нещо за теб. Рекла рибата. Бръкни в устата ми и извади оттам един златен пръстен. Не. Помислил си рибарят. Боя се да не ми откъснеш ръката. О, не се страхувай. Нищо лошо няма да ти сторя. Престрашил се рибарят и пъхнал ръката си в устата на рибата. Извадил оттам един златен пръстен. За какво ми е този пръстен? Той няма да ме нахрани. Почакай, ще видиш, че ще те нахрани. И още как. Сложи пръстена в торбата, която си подготвил за наловената риба, и ще видиш. Рибарят пъхнал пръстена в торбата и тя веднага се напълнила с златни монети. Благодаря ти, рекал той и пуснал рибата в реката. Прибрал се радостен вкъщи и заживял от хубаво по-хубаво. Направил си нова къща и поканил много гости да сподели радостта си. За днес това е. Театър Виле Кула хубав ден желае!